почетният Карол, чест на празника на община Сопот, е построен. Началник на Карола, капитан Стефанов. На огнище, печални граде, роден мой, любима люлко пепелище, на скъпи радости безброй, към теб душата ми стреми се, въздиша твой, нали съм син, и днеска виждам пак, дими се над нисък покрив, бял комин, там нашият дом, благословенни, там кътът роден, кътът мил, магнит за спомени свещени, където аз съм се родил, де майка млада с грижи мили обсипвала ме и с любов, де растух и набирах сили за бурите да съм готов. И дворчето ни, дълго, тясно, чучура с бистрата вода, и чемишира виждам ясно, и люлеката край зида. Аз виждам и школото, мило, белнало се на онзи ръд. Душа ми, детска закърмило, с любов към Бога и светът. Зад него трапето, де млади играли сме по голи хълм, и вази виждам, водопади балкански с ваши гръм, и тебе, манастир сглушен, в планински рай с твоя бор, рай сенчест, тих приют радушен, на воля хлад и птичи хор, и тебе там засипан замък, и вас над него върхове, о остро бърдо, петков камък, амбарице, де ветрове отнасили са моята шапка, на гости колчем, идех вам. При вашия вид сърце ми тряпка, душа ми пее като в храм. О, горди планини, де мощни орли се вият, си простор, във вашите пазухи разкошни, аз пак прониквам с жаден зор. Не ви, не вашите красотили, да съм певец причина бе, и да с любов у мен запали към родната земя, небе и всичко, всичко скъпо мене, сега го виждам отдалек. Поема сладостно видение, с душа ми свързано навек. Thank you.
Изключително съм горд, че на днешния ден всички отново сме заедно на този емблематичен и прекрасен площад в Сопот, за да отбележим една от най-значимите дати в съвременната история на общината, а именно датата 5 септември. Дата, на която всички ние почитаме волята на сопотненци да обособят Сопот като самостоятелна административно-териториална единица. На този ден честваме правото на народа да определя сам своето бъдеще и да чертае пътя, по който политиците, кметовете и общинските съветници, като негови избранници, трябва да вървят. На днешния ден честваме демокрацията. Глас народен, глас Божий. Това е казал Омир още 8 век преди Христа. Така и вие, скъпи сопотненци, се възползвахте от това правило и дадохте своя глас по време на референдума, за да може на 7 февруари 1999 година да отстоите автономията на нашата община. Никой не е по-голям от народа и никой не може да променя и да нарушава неговите решения. Въпреки и опитите за саботаж от конкретни личности и за опитите за отлагане, за забавяне и за забравяне на вашето решение, на 7 февруари 1999 година вие отстояхте това, което искат всички жители на общината. И са го искали искрено, и са искали са го обединено, за да стигнем до датата 5 септември 2003 година, на която Държавен вестник, брой 79, е публикуван и обнародван указа номер 318 на президента на Република България за самостоятелното отделяне на община Сопот. Искам да използвам възможността да благодаря на всички вас, тези, които днес сте тук, на този площад, на всички жители на общината и на всички онези наши съграждани, които бяха там на барикадите между Сопот и Карлово, до язовир Мурова, които смело и достойно отстояха автономията и независимостта на нашата община. Скъпи приятели, волята на народа е неприкосновена. Волята на народа не бива да бъде използвана като предмет от политиците само за предизборни кампании. Волята на народа е основният закон, който всички те трябва да се ръководят и да спазват. Днес отбелязваме 17 години от създаването на нашата съвременна община. Аз, като градоначалник на община Сопот и като ваш избранник, смело мога да заявя, че община Сопот върви по правия път нагоре. Само напред и нагоре. Загърбихме онзи имидж, онова тежко наследство, което подби репутацията на нашата община. Днес вече можем да кажем, че градим едни солидни основи на едно светло бъдеще. Така че нашите деца и внуци да живеят един ден по-добре. Същевременно искам да знаете, че Сопот и Анево се развиват динамично. И то с вашето участие и с вашата подкрепа. Аз искам от вас едно единствено нещо.
просто да проявявате интерес и да участвате във всички обществени обсъждания, които правим. Ние ги правиме с една единствена цел – да чуем вашето мнение, да чуем вашата болка и същевременно заедно да вървим в една посока. За първи път нашата община има шансът гражданите и местната власт да вървят за ръка за ръка и да участват заедно в управлението на общината ни. Скъпи приятели, много можем да говорим за община Сопот, но аз искам да пожелая на вас и на вашите семейства само две неща. Здраве и благоденствие. Нека всички ние с мъдрите решения, които ще предстои да взимаме, да заслужим благоденствието на нашата община. Още веднъж, честит празник, бъдете живи и здрави! Решение номер 174, взето с тайно гласуване с протокол номер 14 от редовно заседание на Общински съвет Сопот, проведено на 12 август 2020 година. По предложение на кмета на община Сопот, Общински съвет реши удостоява Петър Атанасов Манджуков със званието почетен гражданин на град Сопот. И като взе предвид предложението на кмета, заслугите към на делата на Петър Манджуков, както и за подкрепата на изграждане на парк Сарая. Това, което свети днес тук пред нас. Заповядайте, господин Манджуков. Благодаря. Благодаря. Хочем да кажем за вас малко. Това е точно елементно. За мен е изключителна чест, че в днешния ден имаме възможността да честваме два празника. Единият е честване на 17 години от обособяването на община Сопот като самостоятелна административно-териториална единица. Другият е днешния повод, че всички ние, община Сопот, господин Петър Манджуков, фондация Петър Манджуков, заедно успяхме да реализираме едно дългоочаквано начинание. Едно начинание, което е дългогодишна мечта на жителите на квартал Сарая, жителите на община Сопот, и то е един прекрасен пример как трябва да се постъпва с подобен тип начинания. Нека да има повече последователи, да има повече спомоществователи, които да дават на народа, да помагат. Защото благословен е онзи, който дава, а не този, който получава. Не случайно, като истински лицар и благородник, той е избрал за свой девиз, за семейен герб на него и на неговото прекрасно семейство, което са тук заедно с него, е избрал за свой девиз думите благородство, достоинство и съзидание. Този човек е живял в Сопот, израснал е тук, живота му го отвежда точно до тези три врати, за които говорихме преди малко, за да изпъсне своя живот с успехи, с множество благородни каузи и постъпки. Затова искам да изразя своята благодарност
към този уникален човек за лично за мен, като кмет и като човек, защото откакто се запознах с него, аз наистина усетих неговото благородство, неговата великодушна душа и неговото голямо сърце. Съвсем наскоро, в хода на противоепидемичната обстановка, господин Манджуков направи едно прекрасно дарение, от което имахме точно в този момент искряща нужда от тези дезинфектанти и предпазни средства в борбата срещу коронавируса, което той дали на нашата общинска болница. В разговорите ни в последствие заявих своите намерения, че тук на това прекрасно място жителите на квартал Сарая искат да има един хубав, красив парк, в който да играят децата ни, в който възрастните хора да си почиват, да стоят на сянка под тези прекрасни беседки. Разбира се, със съвместни усилия успяхме да реализираме това начинание, като вертикалната планировка, подравняването на терена и обособяването на този парк като проектиране и архитектурна визия е изработено от община Сопот. А детските съоръжения, детската площадка, настилките, беседките и този прекрасен фитнес на открито са дарение от господин Петър Атанасов Манджуков. Така че, скъпи приятели, както казах и преди един месец в едно мое медийно изявление, за 5 септември тази толкова важна и значима дата за всички наши съграждани, за всички сопотненци, тук, на това прекрасно място, което имаше една създаваща предпоставки за опасност сграда, която миналата година беше съборена, тук на това прекрасно място ние изградихме този прекрасен кът за отдих на най-модерния парк в Сопот, парк Сарая. Така че, господин Манджуков, благодаря на вас и на вашето прекрасно семейство, на фондация Петър Манджуков, за благородния жест, който направихте към всички наши съграждани. И искам да знаете, че винаги това, че вие имате кътче във вашето сърце за Сопот, това винаги искам да ви напомня и да знаете, че винаги може да разчитате на нашата подкрепа. Лично на мен е като човек и като кмет. А също така и подкрепата на всичките жители на община Сопот. Благодаря ви. Сега бих желал да ви връча символа и ключа към нашата община и да знаете, че винаги в Сопот, по всяко време, сте добре дошъл, както е добре дошъл и високо преосвещенство митрополит Николай като наш почетен гражданин, както са добре дошли и всички други наши почетни граждани. Господин Манджуков, заповядайте. И сега, скъпи съграждани, след връчването на основния символ на нашия град, бих желал да подаря на господин Манджуков един нетрадиционен и нестандартен подарък. Подарък, който може би го имат двама или трима човека в тази държава. Те много добре знаят кои са, много добре знаят какъв принос имат за общината ни. Така и господин Манджуков, искам господин Манджуков да си я сложите там, където ви харесва, във вашия дом, където пожелаете, за да ви носи късмет и щастие. Тази кърфица е златна кърфица и само с лупа на нейната глава са изписани вашите инициали на вашите имена. Петър Манджуков. Така че, нека да ви носи късмет и щастие. Ваше високо преосвещенство, господин кмете, госпожо председател на Общинския съвет, господа генерали, уважаеми общински съветници, скъпи граждани на Сопот, честит празник! 17 години не е голям срок във времето, но за град Сопот това ще остане винаги датата, в която града е получил своята легитимност. Не само административна, историческата легитимност на Сопот. Тук
стихотворението, което се прочете от великия съгражданин Иван Вазов, много ясно беше казано всичко. Аз искам да ви кажа, че изпитах голямо неудобство и колежката председател на Общинския съвет и кмета знаят добре. Никак не желаях моя скромен жест и на моето семейство към града, в което аз съм израснал като дете, като младеж, където съм започнал първите трудови мои пътеки и път в ВМЗ Сопот. Емоцията, която изпитвам, тук са гробовете на моя баща и на моята майка в гробищата на Сопот. Материалната следа, която човек остава, рано или късно бива унищожена от времето. За мен е, и това е посланието и към моите деца и наследници, духовната пътека, която човек може да остави, тя се бележи точно с това, което каза кмета. Не е важно какво ти е дал живота, важно е от това, което ти е дал, какво си дал и ти. Има последователи в града, има млади хора, успели. Нека да погледнат към своя град и да дадат всеки според възможностите своя принос, за да може Сопот да придобие отново това красиво място за живеене, което, повярвайте ми, беше и по моето детство. Благодаря на всички за уважението. Благодаря за това, че бяха казали толкова думи, които дано малка част от тях да заслужавам. Желая ви хубав празник, бъдете здрави и щастливи! Всичко хубаво! Сега бих желал да дам думата на негово високо преосвещенство и наш почетен гражданин, митрополит Николай. Заповядайте. Уважаеми господин градоначалник, уважаеми господин Манджуков, уважаема госпожо председател на Общинския съвет, уважаеми господин генерал, уважаеми общински съветници, общественици, представители на държавността, боголюбиви отци, възлюбени в Христа, Бога, брати и сестри. Духовно щастие изживява моето сърце. Днес, в радостта на празника на община Сопот, да бъда сред вас. Аз, вашия съгражданин. За мен това е радост, това е чест, това е благодат. Дошъл съм тук, защото празнувайки празника на града, ние няма как да не отправим своя молитвен взор към Съпредателя Бога. Казал е в Стария Завет свети пророк и цар Давид: ако Господ не опази града, напразно ще бди стражата му. Това е доказано и в нашия живот. Затова особено в празника на града подобава да кажем: Господи, благослови и пази в мир и благоденствие богоспасаемият град Сопот и всички христолюбиви, родолюбиви жители, които живеят тук. Пази ги, Господи, от всяко злощастие, от всяка беда. Пази ги от природни бедствия. Искам да ви уверя, че с този достоен българин и верно чедо на Светата ни църква се познавам почти около от 20 години. Неведоми са Божиите пътища. Господ иска спасението на всеки човек. Докоснал се е до моето сърце, поставил ме на пътя на църковното служение, но се е докоснал, защото Светия Дух, както казваме в молитвата, и живезде си и вся изпълняй, е навсякъде и всичко изпълва, се е докоснал и до неговото сърце и го е присъединил към делото на Светата Църква, което е дело спасително, достойно, народополезно. Честит, щастлив и благословен празник на многая и благая лета. Бог да пази град Сопот. Нека този подарък ме напомня за хубавия Герджик Сопот.